Днес всички, които се спират за да благодарят на Бога, ще получат Неговата блага вест. Отговорете с амин и ще имате възможността да посрещнете завръщането на Господа и да получите Божието спасение в последните дни. Това е най-великото Евангелие на този живот. Господ Исус се е завърнал. Той е провъзгласил милиони думи на истината, спасявайки ни от живот на грях и страдание и водейки ни към прекрасно съществуване, свободно от болка, скръб и сълзи. Днес Бог ви казва: аз дарих Израел със славата си, а след това я отнех, така отведох израилтяните, а и доведох цялото човечество на изток, като доведох всички хора до светлината, за да се обединят отново с нея и да бъдат свързани с нея и да не търсят повече. Ще направя така, че всички търсещи отново да могат да съзрат светлината и да видят славата, която имах в Израел. Да видят, че отдавна съм слязал на бял облак сред човечеството. И да видят купищата бели облаци и плодовете в изобилните им гроздове. Дори нещо повече ще направя така, че да могат да видят Йехова Бог на Израел, да видят Учителя на евреите, да видят бленувания Месия и да видят пълното явяване на мен, този, който съм преследван от царе през всички епохи. Ще върша делото си върху цялата вселена и ще извърша велико дело, като в последните дни ще разкрия пред човечеството цялата своя слава и всички свои дела, ще разкрия целия си славен лик на тези, които са ме очаквали много години, на тези, които са копнели да дойда върху бял облак, на Израел, който копнее за повторното ми явяване, а също и на цялото човечество, което ме преследва, за да може всички до един да узнаят, че преди много време взех славата си и я пренесох на изток и че тя вече не е в Юдея, защото последните дни вече настъпиха.